мрежите пази, фаеролите цъка, дали е мрежов барон, ричектъл си е на конфил на бърз бутон. Но не е само мрежов, а и земеделски барон. Ниви големи, циганки бели картофи беят. Сукмани развяват на мигът суко, но мите не пипа, държи на ниво. Ой, мите, като стома на корав. Ирина кът види, разтича се като сплав. Цъфти като роза и лигите му текат. Ирона му щръква, очите блестят. Камиона с консерви към Видин лети, обратно с грозде го пълни вино да мъсти. Лендровъра пали, жената товари, джантите тракат, сърбете гърмят. Удри муйо и джипа фърчи, обучим проход, кебаб чедин. Ой, мите, на здраве мите. Ой, мите, бъдеш милионер. Да ти е чести рождения ден, помбите да са ти златни, кътника да проблясва и пирона ти да не ръждясва.